Здравейте! Вие сте с BGC Ecology и тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е една доста интересна и популярна тема, а именно агресията при децата. Защо наблюдаваме агресия при децата? На какво се дължи тя? Как да се справим с нея? Подготвяйки се за днешното видео, разгледах доста публикации по темата за агресията. Избрал съм най-популярните и най-често срещани отговори от специалисти за това на какво може да се дължи агресията. И сега ще ги прочита. Агресията при децата се дължи на неправилна реакция на родителите при определено поведение на детето, дисхармония в семейството и нарушена връзка между родители и деца, много наказания и твърде много контрол над детето, липса на възпитателни мерки и контрол, проява на агресия от страна на родителите, нежелание на родителите да се ангажират с детето, неглижиране, т.е. трудности на детето с адаптацията към нова среда, опит за контрол на детето над другите хора около него, потиснати чувства и емоции, опит за привличане на внимание, опит за търсене на любов и грижа. Тези примери, които разгледахме до момента, те са опит да се даде яснота по проблема с агресията. Всичко изглежда сякаш обяснимо, т.е. вече знаем какъв е проблема и съответно е много лесно да си дадем сметка какво трябва да се направи. Това обаче не е точно така. Тези отговори, те не са самата истина и реалността. Те по-скоро имат ефекта да успокояват. Те ни успокояват, защото ни дават усещането за това, че знаем и че имаме контрол върху ситуацията. Какво обаче, ако тези отговори не ни вършат работа? Какво, ако те ни дават само едно илюзорно усещане за контрол? Какво правим тогава? Това, което аз предлагам е да не се задоволяваме само с тези отговори, а да се опитаме да навлеземе по-дълбоко в въпросите за агресията. Една известна поговорка гласи, че най-добрата защита е нападението. Дали и в този случай с агресията при децата можем да говорим за такова нещо? Психологията също разглежда агресията като едно защитно поведение. Детето се защитава, бидейки агресивно. Логични са в този момент въпросите: от какво се пазиш? От какво се защитаваш? От какво те е страх? Разгледахме доста примери за това на какво може да се дължи агресията. Има ли обаче нещо общо валидно във всички тези случаи? Има ли нещо такова, което стои отвъд тези причини? Отговорът е: има. То се появява внезапно, връхлита човека
и му идва в повече. Какво е това нещо? Това нещо е тревогата. Агресията в този случай се появява като отговор на тази тревога. Като един опит за справяне чрез действие навън. Употребата на упойващите психоактивни вещества е още един опит за справяне, за лечение на тази тревога. Ако ви е интересна темата за употребата и зависимостите, можете да видите това мое видео. Колкото и малко да е детето, то е субект, а не обект на своите родители. Това, че детето има прояви на агресия, не значи автоматично проблеми в семейството, лошо възпитание, агресивни родители или нещо подобно, но значи, че детето има тревога. Това е един много важен извод. Детето има свой вътрешен свят. Има своите вътрешни субективни преживявания. И съответно вътрешни причини за своето поведение. Причините за поведението на едно дете не зависят на 100% от родителя и от грижещия се, не зависят на 100% от заобикалящата среда, както би ни се искало. Тоест, би ни се искало такова нещо, защото това ще ни даде усещането, че ние контролираме всичко. Това обаче е една илюзия. Това би бил един твърде лесен, но и повърхностен отговор, който има по-скоро за цел да ни успокои. Как да се справим с агресията? Когато кажем, че едно дете е агресивно, ние се фокусираме върху външната проява на един симптом. Когато кажем обаче, че едно дете е тревожно, тогава ние говорим за преживяванията му, за неговите вътрешни преживявания. Отваряме пространство да говорим за емоции, които можем да разглеждаме като причина за тези преживявания. Вместо агресивни деца, аз предлагам да говорим за тревожни деца. Вместо агресия в училище, аз предлагам да говорим за тревога в училище. По този начин, вместо да се борим с симптомите, вместо да обвиняваме или да нарочваме децата за агресивни, ние ще търсим начин да ги подкрепяме в тяхното справяне с собствената им тревога. Представете си как расте едно дете. В израстването му проявите на тревогата му се интерпретират от възрастните като прояви на агресия. Ти си агресивен. Това е нещо, което детето ще научи за себе си. То ще се възприеме като агресивния и това поведение ще показва на света. Детето е станало вече агресивния и това е част от неговата личност. Ако нашият фокус като възрастни е към агресията на детето, то това е с което ще си имаме работа. Ако обаче насочим вниманието си към преживяванията на тревога на детето
нещата се променят. Отваря се пространство за нещо различно. За един диалог на трудностите, през които преминаваме. За чувствата, с които се борим и за търсенето на едни по-различни решения. Днешното видео поставя началото на една много голяма и много интересна тема, а именно темата за тревогата. В бъдещо видео ще разгледам подробно тази тема, така че абонирайте се и си пуснете нотификации, за да получите известие, когато това видео е качено. Благодаря ви, че бяхте с мен.